Дашко е. Може 200. А, ти го снимаш ли? Да, бе. Аз съм действия, брат. Колата. Първата дестинация в далечината за слон Злия зъб и връх Петрохиля. Вие действаме. Старта на маршрута от хотел Олимп. Нагоре по стъпалцата. Първо ще минем през една чешмичка, там тече целогодишно. Ще се насмучим и дерем нагоре. Те отделно, че моите ръце са като GoPro. Имам така. Как се бориш това? Баланс? Гледка след точно 15 минути ходене. Нагоре по пътеката. Абсолютна душеватка. Еба, готин. Как се направи снимки иначе? Дай сега. Оє, машината отзаде. Ус! Ето го разклона, насам за Петрохиля. Първо минавам през Злия зъб. Насам. Не е реална каменна пътечка. Супер свежи. Нова е шано, брат. Нова е шано. Това не знаеш какво е? Ще се убия! Такъв видеограф, ама. Честно, аз ако станеш истински блогър, брат, не имаш па на работа и... Камерамена! Оє! Виждаме Мерцедеса там долу. Уникално. Един зум. Гледката от заслона е просто нещо велико. Но истината ще бъде там отгоре. Това е връх Петрохиля и от него вече орела Полита. Брат, много е яко. И сега насам към върха.
О, той БР наистина е нещо страшно. Просто толкова е стръмно. Толкова голяма денивелация за толкова малко километри. И... нещо страшно. И тук вече си е игра. Мале, тук колко... Пусни го апарата и го хвърля. Тук ли? Аз ще го изгубя, бе. Няма да го намериш и ми го хвърлиш. Да ти го хвърля ли? Да. Дали ще има земя трябва да ги набера, не? Бе, мъри. Брат, тук някакви прашляци са дигнат към Ти да не фръкнеш? знам. Чакай малко в телевизора. Това звяр. Мале, брат. Като National Geographic. Мале, брат, много се вкусня. Е, фърлена, аре. Брат, много е свежо. Ево. Виж си бомбон. Кроса. Супер трудно проходимата пътечка, човек. Какъв отвес надолу. Имаме 15 метра пат. Това е супер близо до мен. Тук без грешни стъпки. Супер трудно проходимата пътека, човек. Висок 1179, буквално преведен камък слънце. Поглед. Великото спускане започва сега. Долу на паркинга няма да имаме крака, няма да имаме колаген, няма да нищо. Тук е страшна работа, човек. Мъжката е ко? Усети се, че трябва да действа. Е, тук всяко лагена ще замени, брат. Той заминава. Хруска ли хрущял? Още няма, усещам твърдо, значи ще почне да трупа. Тук едно начупа се първо на голямо парче. Разбърга.
Много хубаво. Много яко, човек. Беше много яко. Точно тук започнах с прехода. Тук завършваме. Равносметка до сега 9 км, 4,5 на посока. Като не е отнело 4 часа 45 минути. С 840 метра денивелация. Жесток преход. Хапка пийка и газ към Шумен. Преходът беше уникален. Утре пак.